Здравейте, приятели на Dedal Company, както и любители на новите технологии. Днес на вашето внимание ще представим роботизирана пръскмокачка Suzuka и по-точно ще представим задаване на точен час, както и отложен старт и самите функции на робота. Като за начало ще започнем с задаване на сегашното време. За да се случи това е необходимо да натиснете бутон Time, който се намира на корпуса на робота. След което с бутоните отляво на робота вие местите часът нагоре или надолу до достигане на желаният от вас час. След това с бутона за включване премествате времето на минутите и отново с двете копчета регулирате до достигане на желаната минута. Натискате отново бутона за включване, след което бутон Time, за да запаметите часът. Отложеният старт може да бъде по два начина. Единият начин е като се въведе през корпусът. През корпусът може да задавате старт в точен час, който желаете. В смисъл такъв, в момента показва 15:47, искате робота да се включи на следващия ден в 13:00 часа, задържате бутон Time няколко секунди, като пуснете, влизате в настройките за отложения старт. И така, местите до 13:00, натискате един път, минутите, отново за да бъде 00 и запаметявате. И така, часът е запаметен в желанието от вас час, който искате да се пусне. В случай, че сте на работа тогава и искате у вас да бъде изчистено, докато не сте у вас, тази машинка е чудесна за тази цел. От дистанционното също така може да се зададе отложен старт, но тук нямате опцията да изберете точния час, в който да бъде пуснат робота, който да бъде стартиран. А от тук задавате през копчето план, в зависимост от това колко е часа, половин час, един час, час и половина или 2 часа, 2 часа и половина и така нататък, отложен старт. В смисъл такъв сега, ако е 3:49, както показва, ако му зададете 30 минути, или 1 час да кажем, той роботът ще се пусне в 4 часа и 49 минути. Друго важно нещо, винаги когато задавате през дистанционното настройката за отложения старт, трябва да се насочили към робота дистанционното, за да може да приеме функцията. От дистанционното функциите, които може да изпълнява, е самият робот да се движи назад, напред, наляво, надясно, да го стартирате тук в автоматичен режим, да му задавате, ако желаете, нали, докато чисти да се прибере, се зарежда, има бутон, нали, с който да го направите, автоматично прибиране до зарядната станция, както и спот режим, за да може да го включвате на максимална мощност, това е режим петно, в него робота работи, нали, в максимална мощност смукателна и почиства зона по ваше пожелание, в кръг почва да се върти по замърсените части и така по-добре почиства. На самият робот, на корпусът, може да изберете функция Edge Mode. Edge Mode е покрай стени и вашите мебели, да може да обере по-добре пръхта. Както и също така от тук може да задавате и също така да се прибере до зарядната станция самия робот. Друго важно нещо, при стартиране от бутона за включване, роботът започва в автоматичен режим работа, което ще рече автоматичен режим, той започва да чисти на зигзаг вашият килим или под, без значение.
и с времето той си преминава от една функция в друга. Когато засече по-голямо замърсяване, той ще се активира сам спот режимът, ще започне да чисти на място в кръг на максимална мощност. Също така ще активира и Edge Mode, който е покрай стени ръбове, ъгли. И преди да му свърши батерията някъде около 10%, той активира своята функция за автоматично прибиране за зареждане и започва да търси зарядната си станция. За да успее да намери по-добре зарядната си станция, е необходимо тя да бъде поставена на по-централно място в апартамента или в къщата. В смисъл такъв, ако ви има 4 стаи, 4 помещения, апартамент или къщата, е препоръчително зарядната станция да бъде поставена между тях, за да може когато роботът да излезе от една стая, той веднага да я засече, а не да влезе в някаква друга стая и да не може да открие нея. Това е най-важното. Благодаря ви за вниманието. Очаквайте следващия клип.